Какво трябва да знаеш за порталът 1212, който е точно днес? Числото 12 символизира завършен цикъл. Свързваме числото 12 с много сфери от нашия живот. 12-те зодии, 12-те месеца, 12-те нишки на ДНК. Честотата на този ден ти носи осъзнаване за твоите таланти и призвание на нивото на душата ти. Това е момент за ясна визия и подготовка за навлизане в едно по-високо ниво на съзнанието. А когато умножиш 12 по 12, получаваш 144. Това е честотата на кристалната решетка на новата Земя. А събирайки числата на 144, получаваме девятка. Като събереме цифрите на 2025, също получаваме девятка. Като съберем 9 и 9, прави 18, което като съберем числата, получаваме също девятка. Това са трите девятки, която Вселената ни казва, че това е един цикъл, който е изпълнен. Има една завършеност. Старото вече си отива и навлизаме в новата ера. Затова спри за миг днес. Затвори очи, поеми дълбоко дъх и си представи как златна светлина влиза от върха на главата ти с код 144 и изгражда новото ти аз. Напиши в коментар 144 и заяви на Вселената, че си готова за новото начало, защото 2026 образува числото 1, а единицата е новото начало. Благодаря ви!